Колега, има ли 30 кила? Аз ти казах, че е голям, нали? Ти не ми вярваш. Зеленото топче. Това е 25 кила ги има. 25 кила ги има. Топарлак. Виж какъв гръб има. Държи малко пръчката. Виж какво става. Топарлак. Ще държи ли кьопа? Не знам. Ако е анаконда, ще издържи. Не. Воля. Това няма носи. Браво, колега, браво. 30 кила. 30 кила ги има сигурно. 30 кила ги има сигурно. Има ли 30? Чакай малко само да закрия топченцата. Бе, ние не сме от тези хора, къде да крият. Дай да видят. Няма да видят. Ще да дава колегата. Колегата не ще да дава. Този е 50 санта, има само гръб. Мана. Хватай риба. Топарлак. Хватай риба. Това не го съм видал. Топарлак. 30 кила минимум. 30 кила минимум. Сними така малко. Дигни Дигаш, мога да да го дигна. Чакай. Много си силен. Дигни да е видно. Много си силен, бе. Чакай, мане, чакай. Чакай, ма. Не, това се не дигай. Това се не дигай. О, ле. Ама. Дай кантар. Дай да сложим да видим колко кила е. Така на клипчето да се види. Ела, бе. Браво, бе, колега, бе. Майстор си, бе. Най-добрия в Пиринския край. Това не се буде. Да покажем на колеги как се теглят големите риби. Да, давай. Да не чупят ребрата. Така. Много килограма. Да гледат. 1400 е сака, който иска да си го смята. Ето. Значи 26 и половина. 26 кила и половина. Браво, колега. Най-добрия си е. Стига толкова.